Хебър Левски, 13 000 зрители на стадиона в Пазарджик, дъжд и съставите на двата отбора. Домакините: 1 Донев, 2 Ковачев, 3 Петров, 4 Ангелов, 5 Кантарев капитан, 6 Никол, 7 Митов заменен от Атанасов в 82-та, 8 Василев, 9 Авков, 10 Гаджев, 11 Пашев заменен от Атанасов в 75-та. Футболистите на Левски са в състав: Николов, Купчев заменен от Коев в 66-та, Дъртилов, Пумпалов, Марков, Янков, Донков, Сираков, Стоилов, Илиев, Йотов заменен в 14-та минута от Георги Димитров. Третата поредна атака на Хебър доведе до този пряк свободен удар. Пашев добре центрира и защитниците на Левски изпускат от погледа си Стоил Петров. Тройката на Хебър, който с глава в 6-та минута бележи първия гол за Хебър в този матч и първия гол в кариерата си на футболист в А група. Получили рано този гол, сините от София като че ли се смутиха. Те излязоха на терена вероятно не за да получат гол в началото на мача, а на всяка цена да спечелят двете точки от този двубой. Съдийската тройка от Пловдив, главен съдия е Веселин Миланов с помощници Янко Радев и Павел Делчев. А футболистите на Левски около 25 минути след отбелязването на гола не успяваха да излязат от вероятният първоначален шок. Този матч не започна щастливо за сините, а в първите минути се оказа, че футболистите на Хебър като чили са по-подготвени, излязоха като чили и по-загрели на игрището, но постепенно сините педя по педя превземаха северната половина на стадиона в Пазарджик, тази, която през първата част бранят футболистите на Хебър. В червено-бели екипи е отборът на домакините. Стоилов от 25 метра. Ще видите мал шанса на деветката на Левски и шанса на Никола Донев, защото топката отскача от напречната града. Митов е в акция по зоната на левия фланг, успява да се освободи от Дъртилов, след това Купчев връхлита върху него. Тук Митов и футболистите на Хебър погледнаха въпросително съдията Веселин Миланов, но той показа по-висок критерий от този за присъждане на наказателен удар ДУСПА. Сега при това положение пък Наско Сираков, който днес нямаше ден и беше доста нервен, не успя от трудна позиция да изстреля топката към вратата на Хебър. Полувремето завърши при резултат 1-0 за домакините, а второто полувреме започва с непрекъснати атаки на футболистите на Левски, но все нещо не им достигаше в финалната фаза на атаката и това нещо според мен е взаимодействието между тримата нападатели. Ето едно от поредните изпитания за защитата на Хебър. Тези разбърквания бяха характерни през второто полувреме. Ако трябва да делим в съотношение нещата, ето сега Наско Сираков надиграва всички. Добре вижда свободни съиграчи, след това няма шанс синьото нападение и отново Наско Сираков, топката отскача от краката му. Съотношението на минутите е 25 за Хебър и 65 за отбора на Левски. Ако трябва да делим така тази футболна среща, според преимуществото, което имаше всеки от двата отбора. Ковачев сега твърде разсеяно връща към вратаря си Донев. Щепкват се Сираков и Донев. Сираков много настойчиво искаше ДУСПА от главния съдия Веселин Миланов, но вече казах, неговият критерий очевидно е малко по-друг и вероятно той имаше право и пред двете ситуации, в двете наказателни полета. Тук Наско Сираков разигра трима защитници на Хебър. Отново имаше някаква реплика между него и Веселин Миланов и сега, без да е показан червен картон на Сираков, не го видяхте и вие. Нямаше такова нещо. Сираков тръгна да излиза, според мен, от терена и се наложи страничния съдия Янко Радев и помощник тренера Никола Дафински да го спират на страничната линия. Минутата е 78-ма. Ъглов удар, лошо подреждане на защитниците на Хебър. Футболисти на Левски. Крайна сметка Георги Димитров и един великолепен, най-доброто изпълнение в мача според мен е за Георги Димитров.
Димитров, който направи това, което съотборниците му не успяваха цели 78 минути да стрелят точно в вратата на Донев. В матча имаше много борба и жълти картони получиха Пумпалов, Янков, Стоилов и Илиев от Левски и Ковачев от Хебър. До края на матча остана само въпроса, ще успее ли Левски за 12 минути и да спечели тази среща. Започнала общо взето нещастно за сините в Пазарджик. Крайният сигнал на Веселин Миланов 1-1 и двамата старши треньори Динко Дерминджиев и Иван Бутов край тъч линията след матча. Не може да се даде максимално висока оценка, но имайки предвид и нашето състояние на отбора на Хебър и това, че футболистите не са спокойни, мисля, че направиха един добър матч срещу един силен съперник, като Левски. И аз съм доволен изключително от играта. Можеше и да спечелим матча, независимо, че Левски атакуваше повече и не се страхуваше от нашия отбор и съвсем естествено това да заложи след отбелязването на нашия гол малко по-нападателна игра, която увенча накрая с един гол, който доведе матча до равенство. Дойдохте от Левски в Хебър. Не се ли боите, че личният ви рейтинг може да падне, ако Хебър излезе от тази група? Не, никога не съм се боял. Аз съм професионалист и хода и искам да работя, независимо на какво ниво е. И зато и се съгласих да помогна на Хебър с каквото мога в оставащите 2-3 месеца, за да не бездействам. Левски игра по-силно през по-голямата част на матча, но един пропуск в началото може би доведе до 1-1. Влизаше ли в сметката непременно да спечелите матча в Пазарджик и успяхте или не успяхте да играете за победа според вас? Първо ще отговоря на последна част на въпроса. Аз смятам, че на този терен и при тия условия Левски направи почти всичко, каквото трябваше да направи, за да се добере до победата. Естествено, един такъв гол, нито един отбор не е застрахован и аз не искам да вина нито един от моите момчета за това, че допуснаха такъв лесен гол. Естествено, до голяма степен той предопредели и нещата, но аз смятам, че нашия отбор доминираше през цялото време и искам така да апострофирам колегата Дерменджиев. Той каза, че този матч те можеха да го спечелят. Аз мисля, че беше при това развитие на нещата би трябвало действително да се случи голям късмет и голямо щастие, за да спечелят Хебър този матч. Левски направи 0-0 в Габрово с Янтра, сега 1-1 с Хебър в Пазарджик. Не трябва ли Левски да печели матчове навън, за да стане шампион? Имам предвид, че това се отбори от последната част на таблицата. Ми точно това е, че те са от последната и техни за тези мачове, за тези отбори са съдбоносни и те играят с пълни сили. Вижте какво ще ви кажат. Не, тайна тя е, се знае, че срещу Левски всички отбори правят най-добрите си мачове. И това е съвсем нормално. Дори аз, когато съм играл срещу Левски или съм бил на треньорски пост на пулт срещу отбора на Левски, винаги съм излизал с тезата срещу Левски, няма какво да се губи, може само да се спечели. И на тая база вече отборите са